Далеч ли е ние? Бързаме колкото можем, но този кораб има нужда от сериозен ремонт. Само мен ли целият ме побиват тръпки? Защо се тревожиш? Заклетият ни враг с психични отклонения ни е дошъл на гости. Мисля, че думата разтревожен е неточна, както и неясна. Бих казал, че съм сериозно загрижен. Ллойд, може ли да му вярваме? Не, естествено, че не. Естествено, че не? Не трябва да казваш това. Трябва да кажеш да. Имаме ли избор? Ако учителят Ву е прав и ни атакуват злите они, може би баща ми е шансът ни. И така да е. Той няма никакви сили. Колко беди може да предизвика? Той, да не би да изключи. А, супер! Той изгаси пугателите! Ще се разбием! Зей! Ръчката за гориво! Дръпни ръчката за гориво! Виждам земята! Приближава се бързо! Идва към нас! Този бутон трябва да е надписан. Надписане! Тук пише, не натискай в движение! Може би е добре да стоиш с баща си, Ллойд, за да няма бъдещи инциденти. Не мога да повярвам, че съм бавачка на баща си. На къде води? На никъде. Това е килер. Тази тук. Това са нашите каюти. Тук ли спите всички? В това малко отделение. Не отделение, каюта е. На кораб сме забравили. А какви са тези? Просто снимки. Изобразяват ли някаква битка или победа? Не, просто снимки са. Знаеш, спомени, хубави моменти. Кой е това? Това си ти. Не си ли спомняш? Хей! Това е проява на слабост. Ако искаш да победиш злите они, ще трябва да потиснеш тези чувства. Добре. Не харесвах тази снимка и без това. Зададе ли въпроса вече? Не, чакам точния момент. Може да няма точен момент, Джей. Просто го направи. Какво? Джей ще помоли ние да е неговия Ян. Какво? Сериозно ли? Страхотно! Защо винаги последен разбирам тези неща? Шш, може ли малко по-тихо, ако обичате? Планира го от седмици. Седмици? Ха-ха! Просто го направи, Джей. Както махаш стара лепенка. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Наистина ли сравни ние с стара лепенка? Чудесно! Браво, Кол! Успя да убиеш романтиката! Моля, явете се на мостика! Този он е влязал в това измерение през портал между нашите два свята. Има само един или два начина как е станало. Пък и... мога да се обзаложа, че е дошъл през царския кристал. За да спрем тъмнината за винаги, ние трябва да го разрушим. Кристалът се намира в строго охраняем трезор под кулата на Борг. Тя е в центъра на Нинджаго Сити. Тък му избягахме оттам, помните ли? Градът е обвит в облак от разрушение. А ти искаш да обърнем и да се върнем? Аз не искам нищо. Казвам ви, че ако искате да спрете тъмнината, трябва да разрушим кристала. А аз пък ти казвам, забрави!